го доказах. Гарантиран ли е, господин Вапцаров, живота на този кабинет с тази мисъл за еврото? Ами вижте, според мен по-скоро за властта е обединяващия фактор. Нито един от хората в това правителство, според мен, не кипи от някакви така патриотични, истински патриотични или алтруистични подбуди. Това е абсолютно безпринципна коалиция, според мен. Но ние в крайна сметка България сме свикнали да гледаме такива безпринципни коалиции. Сега замазват всичко, казват, не, еврото, това е важно. Всичко друго, 50 милиона километър магистралите. Еврото. Гледаме еврото. Това е важното. Злоупотреби, кражби, магазини в почтите държавни ще създаваме. Това, онова. Еврото. Спокойно. Гледайте еврото. Гледайте еврото и някой друг скандал, който ще ви организираме, и бъдете доволни, както казва Вапцаров, народа весел сит, грижим се за вас. Всичко е точно еврото. Аз това лично по принцип не обичам, когато се вгълбяваме по една тема еврото, и го поставяме като някаква светая светих на това, че само да вземем еврото и ще се оправим. Има много държави, които са без евро, които са доста по-добре от нас. Има държави, които са с еврото, които имат сериозни проблеми. Да, факт е, че еврото е една страхотна организация, която не позволява на едно правителство, независимо от абсолютно неадекватните му инвестиционни политики, да не фалира. Защото те няма как да си позволят да фалират, защото еврото е политически проект, повече отколкото икономически. И за тях имиджово е много важно те постоянно да приемат нови и нови хора, като Бетел, както беше. На тях е важно да има нови хора в тази пирамида да се събират, плащат им всички дългове, всичко се оправя, замазва се. Решенията основно са там символно за Европейския съюз, да има силна валута, защото това е политическо решение. Иначе като цяло аз не мисля, че предоставянето на тази свобода, която ние имаме, смисъл нашия суверенитет на друга организация, на изнасянето му, би могло да бъде чак толкова по-добро за България. Смисъл, в крайна сметка нашите деди, не искам да изпадам в тази патриотична такова, обаче в крайна сметка ние сме се борили за някаква определена територия да овладеем, политически да създадем някаква организация тук и да имаме възможност сами да решаваме проблемите си тук. И това говорим лихвени проценти, печатане на пари, всичко това нещо, ако се прави правилно, е много по-добре. И примери за това много. Англия, Швейцария, Швеция. Добре, това ли е въпроса? Свободата, суверенитета или сигурността? Кое от